Уважаеми колеги, в това видео ще поговорим малко по-подробно за същността на международните бизнес операции и по-конкретно основните характеристики на класическата външно-търговска сделка. Когато изясняваме същността на международните бизнес операции, можем да ги разгледаме от три гледни точки, в три перспективи. Първата перспектива това е икономическия аспект. От икономическа гледна точка, международните бизнес операции представляват процес на превръщане на продуктите, съответно в стоки или услуги. От организационно-управленска гледна точка, международните бизнес операции представляват изграждане и развитие на взаимоотношения и сътрудничество между контрагентите, между бизнес партньорите. И третата гледна точка, това е юридическата, правната. Тя намира израз в сключването и изпълнението на договор и съответния документооборот по дадената сделка или операция. В международната практика съществуват различни видове международни бизнес операции. Например, при някои от тях се прехвърля правото на собственост върху обекта на сделката, в други се прехвърля само право на ползване. Според начина на компенсиране можем да имаме сделки с натурална размяна, какъвто е бартера, или с участието на пари, или смесен вариант. Според начина на плащане може да имаме авансово, последващо сплащане или смесен вариант. Можем да имаме сделки с незабавна доставка или с последваща доставка. Каква е разликата между сделка и операция? Сделката е еднократно действие. Бизнес партньорите се срещат, сключват сделката, подписват договор. След изтичането на срока на договора, неговото изпълнение, приключват ангажиментите между страните. Бизнес операцията представлява последователност от няколко сделки, които са свързани помежду си, т.е. всяка следваща проистича от предишната. Кои са основните определящи характеристики на международните бизнес операции, които ги отличават от операциите на националния пазар? На първо място, контрагентите са от различни държави. Контрагентите, това са страните по сделката. И втората определяща характеристика е, че обектът на сделката или операцията пресича националните граници. Съществуват и някои допълнителни характеристики на международните бизнес операции. Една от тях е свързана с тяхното регулиране. Тук трябва да се имат предвид на първо място националното право, законодателството в различните държави по света. Също така и международното право, т.е. различните конвенции и споразумения, сключени на междудържавно и наднационално равнище. Съществен елемент от регулирането на международните бизнес операции е така наречения обичай, търговския обичай. Това е съвкупността от неписани правила, които, разбира се, не са задължителни, каквито са законите, но е прието в практиката на бизнеса да бъдат спазвани и да бъдат следвани. Има опити за тяхното кодифициране, което не ги прави задължителни, но е начин те да бъдат документирани по някакъв начин и обобщени. Такива, например, са правилата за търговия или търговските термини Incoterms, които се публикуват от Международната търговска камара в Париж. Относно участниците в международните бизнес операции, в класическата външно-търговска сделка имаме само двама участника или две страни. Това са износителят, наречен още продавач или доставчик, и вносителят, наречен купувач или клиент. В разновидностите на класическата външно-търговска сделка имаме участие на различни посредници, обслужващи компании и други участници, като колкото по-сложна е международната бизнес операция, толкова по-сложна е структурата и броя на участниците в тези операции.
Друга характеристика на международните бизнес операции, това са потоците на взаимоотношенията между контрагентите. От една страна имаме потока на стоките, физическия поток, и потока на услугите, които се предоставят в рамките на съответната сделка или операция. От друга страна имаме потока на парите, финансирането, плащанията по сделката, потока на собствеността, по какъв начин, кога, къде, как се прехвърля правото на собственост върху обекта на сделката или не се прехвърля право на собственост, а само право на ползване. Потока на риска също е важен. Кога, къде и как се прехвърля риска от продавача върху купувача. И потока на информацията, свързан с всичките документи и устната информация, която се разменя между страните по сделката. Международните бизнес операции са под влияние на факторите и рисковете от бизнес средата, в която функционират компаниите и другите икономически субекти, които участват в международния бизнес. Като международната бизнес среда се характеризира с по-силно влияние на факторите, по-разнообразни фактори, както и повече рискове в сравнение с националната бизнес среда. И последната също важна характеристика, това е технологичният цикъл на международните бизнес операции. Независимо за какъв вид бизнес операция става дума, всички те преминават през 3 основни етапа. Подготовка. Това е етапът, в който се правят различни анализи, проучвания с цел да се прецени дали компанията е готова да осъществява международен бизнес и да сключва сделки. Сключване, което е свързано с намирането на потенциални бизнес партньори, воденето на преговори с тях и постигането на съгласие. И изпълнение, третия етап от технологичния цикъл, при който продавача изпраща стоката или предоставя услугата, купувачът съответно има задължението да заплати. Основната сделка в международния бизнес, върху която се градят всички останали видове сделки и операции, това е класическата външно-търговска сделка, наречена още сделка за международна продажба. Както казахме, по отношение на регулирането, при нея намират приложение законите в отделните държави и международните конвенции и най-вече търговския обичай, неписаните правила. Съществува една международна конвенция, това е Конвенцията на Организацията на Обединените нации относно договорите за международна продажба на стоки, тъй като тя е подписана в Виена, е известна в практиката като Виенска конвенция. И за страните, които са подписали тази конвенция, тя съответно се прилага, тъй като тя регламентира начините, по които се сключва и изпълнява външно-търговската сделка. Както казахме, когато бъдат изучени основите, същността и характеристиките на класическата външно-търговска сделка, оттам нататък другите, богатата палитра от сделки и операции в международния бизнес надграждат отделни елементи върху тази класическа външно-търговска сделка.